седмица Нов късмет. Сега ще разберем с Мими Дончева. Днес поглеждаме към звездите. Мими, добре дошла. Добре заварили, благодаря ви за поканата. Директно по същество започвам. Седмицата започва наистина по един приятен начин с новолуние във Везни. Знаете сигурно, че новолунието е този момент от месеца, който управлява темата за новото начало. Изобщо така, че какво по-хубаво от ново начало в понеделник. Също така Везни... А какво значи, че ние можем да го поставим? Искаме да е определено новото ни начало, да стартираме нещо или не? Няма общо с... Като цяло Везни управлява темата за партньорските взаимоотношения, така че от днес, в следващите дни, изобщо в рамките на цялата седмица, понеже и другите аспекти, за които ще ви разкажа, така поставят фокуса на вниманието върху партньорските отношения. Това е централната тема на Везни. Хубаво е от днес до края на седмицата да посветим повече време за общуване на хората, които са ни скъпи на сърцето, така да се каже. Като Везни изобщо има отношение към брака, брачното партньорство, така че да обърнем внимание на половинката си, но също управлява собствения бизнес, така че за хората, които имат такъв тип партньорски взаимоотношения, също добре е да се отдели време за общуване. Като любопитно е, че има три аспекта в днешния ден, които поляризират картината във връзка с общуването. Реално 26 септември е един от най-наситените дни от към аспекти за целия месец, тъй като едновременно към самото новолуние имаме опозиция на Юпитер. Ето тук може да видиме новолунието, съвпада на Слънцето и Луната. Ето тук е планетата Юпитер и Нептун съответно, и той е замесен там в опозицията. Какво означава тази опозиция? Какво означава това? Юпитер като цяло е една силно позитивна планета, която е свързана с късмета, развитието, разширението. Обаче пък опозицията е напрегнат аспект, което означава, че може да има някакъв риск от конфликти поради прекрачване на личните граници в общуването или по-скоро поради нетактичност. И идеята е в такъв момент да внимаваме с получаването на другите, защото това, което казваме, то може да е вярно, да сме напълно прави, но вероятно начинът, по който ние поднасяме информацията, словореда дори, не е съвсем окей и поставя другите в някаква отбранителна позиция. Така че просто трябва да си избираме по-внимателно думите. Също в днешния ден ретроградния Меркурий е в съвпад с Венера. Венера е управителката на Везни, т.е. пак има отношение към тази енергия на новолунието. Но това не е лош аспект реално. Ретроградния Меркурий управлява изобщо връщането назад в някакви стари теми. И тъй като това е планетата на комуникацията, в комбинация с Венера по-скоро дава една възможност за подобряване на връзката чрез обсъждане. Т.е. ако има нещо в отношенията ни, което е било като заметено под килима, някаква премълчана тема, хубаво е сега да сложим картите на масата, да вдигнем килима, да обсъдим нещата, защото просто този аспект дава една по-добра възможност за взаимно разбирателство. Значи сега така, да изчистим взаимоотношенията си, ако нещо сме потулили. Дай да минаваме към вторник, за да ни стигне времето за цялата седмица. Добре, вторник. Луната продължава да бъде във Везни, т.е. тази тема за отношенията си остава на дневен ред. Както в понеделник, така и във вторник и в сряда, в интерес на истината, ще важи и един тригон на Венера с Плутон. Тригон е положителен аспект. Венера знаем, че е любовта и връзките, а Плутон отговаря за спускането в дълбините на собствената душа, като това е планетата, която търси дълбочина в отношенията. И реално най-малкото общо кратно между Венера и Плутон е постигането на истинска интимност. И при такъв аспект реално любовта може да се преживява не само през тялото, но и през ума и през съзнанието, защото идеята е, че истинската интимност не минава през разголването на тялото, тя минава през разголването на душата. Така че това е предизвикателството за всички обвързани хора в момента, просто да си позволят да бъдат малко по-автентични, да покажат себе си без някакви страхове и притеснения пред своя партньор, за да може допълнително да се заглади положението. Добре. Нали, тази тема, с която стартирахме. Освен това, във вторник ретроградния Меркурий също прави този положителен аспект
тригон с Плутон, което ни дава един интерес към дълбоките теми в живота. Защото Плутон по принцип е планетата, която отговаря за психологията, психоанализата. Така че, например, ако някой от вашите зрители ходи на личен психотерапевт, това е добър момент, в който да се насрочи час за терапия, тъй като има много голяма възможност за трансформиране на възгледите, т.е. човек да успее да забележи някакви свои емоционални модели, да ги осмисли и да ги преработи. Добре, сряда? Сряда тази тема продължава за психологическия момент, тъй като Луната минава в Скорпион. Това е знака, който си е под управлението на планетата Плутон. И хубаво е в този ден хората да отделят повече време за себеанализ, т.е. някакво време в уединение, така просто да наблюдават мислите дори, които вървят в главата, и като нещо допълнително, което и в четвъртък продължава, защото тогава също Луната е в Скорпион, добре е да се чете литература в сферата на приложната психология и дори може така като един експеримент със себе си, просто влизайки в една книжарница, там където е този тип литература, да опитат хората да на случайен принцип да протегнат ръка, да извадят една книга, нещо, да видят от каталога на Вселената какво ще им се падне. Това в сряда и четвъртък. Сряда и четвъртък, да, много така понякога по този начин идват интересни факсове от космоса. Добре, да отиваме наречем към края на седмицата. Петък, събота, неделя. Петък и събота като цяло дни за купон се очертават, защото Луната минава в Стрелец в тези два дни. По принцип Стрелеца предразполага и към духовни търсения. Това е една тема, която за петъка специално е по-актуална, тъй като това е и шестия лунен ден, който насочва енергията в тази посока. Стрелеца по принцип е този, който обича развлеченията, сладката страна на живота. Риска в такъв момент е от преяждане и препиване, т.е. да прекалим. Добре, петък и събота можем, айде сега, след това ще му мислим. Да, това определено си стои като риск, защото особено в събота Венера прави опозиция към Юпитер. Реално най-малкото общократно между Венера и Юпитер са именно удоволствията. И двете планети реално са силно позитивни, просто създават един такъв риск от прекаляване със сладката страна, като същевременно дават и възможност за мързел, така че събота е супер просто да си полежим, да се отпуснем, като вече в неделя ще трябва, може би, да се погрижим за последиците от петък и събота. Преяждането и мързела. Да, Луната минава в Козирог в неделя. Козирог е знака, който управлява свиването като идея, т.е. самоналожените ограничения. И понеже тогава е и осмия лунен ден, който предразполага към раздвижване, към лечебно гладуване, детоксикация. Това е нещо, за което е хубаво да се погрижиме в неделя, да. Като също в неделя Меркурий ретроградния става стационарен в Дева, т.е. подготвя се от следващия понеделник, трети, вече да стане директен, да си отдъхнем. Да, става ли малко по-слаб вече тези му ретроградни страни, знаеш ли, или не? Гала, за мен лично с ретроградния Меркурий няма драма, ако мога така да се изразя, защото аз знам, че във вашето студио той е много дискутиран. Ама не само в нещо. Ти не мислиш ли, че само... Аз постоянно чувам за другите ретроградни планети, минават така мимоходом за Меркурий и всеки говори. Да, обаче пропуска се някакси факта, че Меркурий е ретрограден през една четвърт от годината и това е време, в което се раждат хора. Тоест, една четвърт от хората по рождение имат ретрограден Меркурий в картата си, което нали, все пак не е малка част от населението. И това са хора, които те са свикнали да живеят с този тип енергия. Така че нали, аз не виждам нищо драматично в ретроградния Меркурий. Какво значи това? Ако човек е роден в ретрограден Меркурий, какво значи свикнали с този тип енергия? Това означава, например, че както най-често астролозите съветват хората да не сключват договори по време на ретрограден Меркурий, за хората, които по рождение имат такова разположение, това е препоръчително, тъй като другите са в неизгодна ситуация. Така, тоест, на тях въобще не им влияят негативните неща по време на ретрограден Меркурий. Да. Разбрах. А стационарната фаза в края на седмицата просто ни дава последен ден за равносметка, преди отново да поемем напред другата седмица. Мими, благодаря ти. Сега май последна реклама за днес ли е? Не знам, но реклама и веднага след това Светли идвам.